А в студиото вече успешно преодолели препятствието на няколко десетки дупки по пътя си, вероятно. С двама анализатори, Георги Харизанов, Институт за дясна политика, Колю Колев, социолог, агенция Медиана. Ще коментираме какво огорчението на руския патриарх. Да, той си тръгна огорчен от стената ни, каза го директно на летището в София пред медиите. Оказа се обаче, че пред част от медиите, пред руските, е казал и повече по време на срещата си в президентството. Според някои с основание, според други без основание, с недопустимо назидателен тон. Огорчен от какво? От това, че освен на руски войни, у нас в България за свободата си благодарим и на финландски, полски, украински, румънски и други народности войници, които са се сражавали на нашите бойни полета. Няколко реплики за начало на тази тема. Хочу сказать очень ясно, что Българию освободила Россия. Искам ясно още веднъж да ви кажа, че България била освободена. Ни Польша, ни Литва. Нито Польша, нито. Ни други страни, Русия. Нито други страни, но Русия. В отговор от президентството заявиха, че българските национални интереси се отстояват твърдо и отговорно на всяка международна среща на президента Румен Радев. И допълниха, че по време на разговорите с делегацията на руския патриарх не е водена стенограма. Каза се, че стенограма няма. Последва реакция на Валери Симеонов, който нарече руския патриарх Кирил второразрядно съветско ченге, цигарен митрополит. Ще коментираме в няколко посоки. Поведението на руския патриарх, поведението на българския президент, поведението на вице-премиера Валери Симеонов, отношенията с Русия, отношенията в коалицията, защото пък след реакцията на Валери Симеонов, Волен Сидеров поиска той да се извини. Симеонов отказа. Та така, има ли скандал? Разбира се, че има. Какво е скандала и кой предизвика скандала всъщност? Скандала се предизвиква най-вече от поведението на въпросния господин, който се държи като втори външен министър на Русия, а не като църковно и духовно лице. Има твърде много теми, които трябваше да бъдат обсъдени тук, включително и публично, включително и въпроси трябваше да бъдат зададени, които нямат нищо общо с външнополитическите амбиции на Русия, имат общо с руската църква. Но това, което той каза, по същество ли смятате, че е скандално, или начина, по който го каза? И двете. Поучителния, нравоучителния тон, назидателния тон. И двете. Най-скандалното е, че не му се отговори реципрочно, но вижте, първо, нека не забравяме, че само преди две години Българската православна църква не отиде на Вселенския събор на остров Крит. Това беше инспирирано и под огромното влияние на руската църква, която в последствие използва това, че всички църкви няма да са там и също не присъства. Освен това, в момента има искане към Българската православна църква от страна на Македонската православна църква, първо за евхаристийно общение и второ за приобщаване. Поради това, че ние под влиянието на руската църква, на нашата Българска православна църква не отиде на този Вселенски събор, ние не може да сме твърде полезни в момента, включително и на Македонската православна църква. А руската политика е да прехвърля кауза към сръбската. Тия теми ги нямаше обаче. Не бяха защо? Фокус. Защо? Това е вашия въпрос. Защо? И духовно добре. Лице. Господин Колев, има ли скандал? И чие поведение, защото аз говорих за така реплики на няколко човека през последната седмица, чие поведение според вас беше скандално? Значи първо една корекция за това, което, с което започнахте. Проблема е, че патриарх Кирил се е възмутил като за това, че се отдава почет на войни на други страни, които са дали живота си за свободата на България. Не е така. Значи той... Как не е така? Той каза Русия, не поляци, не литовци. Не Полша, не Литва, не полския СЕМ, който тогава не съществува, не Литва, която тогава не съществува, не Молдова, която тогава не съществува и така нататък. Смисъл не е ли същия? Смисъл не е същи. Господин Радев чудесно го подчерта. Нали, да, признателност на войните, воювали под флага на Александър II, да. И те са съответно поляци, латвийци, финландци, всякакви такива. Но разбира се, заметете, казвате, ето Финландия. Финландия, която условно казано не съществува или съществува под формата на лична уния по него време. Тези, които са участвали във войната, са лейб-гвардейския фински полк на негово величество. Кое е негово величество? Така. Само тази корекция. Разбира се, скандал има. Самия факт, че сме тук, че се говори, ясно показва това. Вие приемате фактите, приемате това, което той каза по същество. То не да ни приемате въпроса.
има следния проблем. По същество, по въпроса за пренаписването на историята, което патриарх Кирил каза, да, съществува факт, без всяко съмнение. На самия 3 март имаше подписка, не знам дали сте я виждали, за отмяната на 3 март. Тъй като това не може да бъде национален празник, да в деня, в който, нали, Русия подписала там с... Винаги е имало такива настроения, знаете, да, добре. Да, но... Не са се подбили сега. Така функционира демокрацията, но никой не е изричал тези алтернативни факти. Кой е говорил за полски сейм и за литовски сейм, за да си позволява някой така да набива канчето на българския президент. Патриархът говори за полския сейм. Ама никой от българи не го е казал, за да той да го опровергава. Значи не става въпрос за Полша, не става въпрос за Украина. Украина, сам знаете, не съществува, тя съществува. Кой в официалните си речи, кое е българско лице и кое е български политик, казва благодарим на Полша и на Украина? Говорим за полските войници, това имате. Никой не го е казал. Май сте забравили. В желанието, значи, си да покаже проблем... характер, господина си измисля факт. Май сте забравил, поради простата причина, че това е големия проблем. Нали, патриарх Кирил се обръща към президента Радев, така като че ли някой е забравил да му каже, че междувременно президентите са се сменили. Нали, че така, това, което говореше Плевнелиев, нали, така, така и Украина, и Полша, и Финландия, и така, така, забравяйки Русия, разбира се, така е все още актуално. Да, спомнете си Росен Плевнелиев, нашия любим президент, на неговите изказвания, да, обаче, от което маса българи потъват земята от срам. Обаче руският патриарх застана срещу президента Радев, а не срещу президента Плевнелиев. Точно, трябва точно да имаме това предвид, нали? Точно така. И тук е огромно, тук е корена на това, което ние наричаме скандал. Нали? Защото президента Радев чудесно и между другото, не знам дали му случихте речите и на Шипка, и след това. Чудесно, по един така прекрасен начин, чудесни сравнения. Ето тук, на костите, на руските и българите е създаден скелета на нашата държава. Нали, той е чудесно. Ако каже още веднъж чудесно, ще му станат 100 пъти за последните две. Значи, чудесно, ние не разбрахме чудесния и прекрасен президент всъщност какво е отговорил, защото руският запис спира там, където този господин престава да му набива канчето. Руският запис спира там. Български запис се опитва да ни убедят, че няма. Българската стенограма се опитва да ни убедят, че няма. Така че не, аз да речем, че не подлагам под съмнение чудесните, прекрасни неща, които, нали, наговорил български президент, но ние няма откъде да знаем. Естествено, че има запис. Естествено, че има запис. Естествено, че има стенограма. Разбира се, че има. Разбира се, че има. Естествено, че може да няма стенограма. Не е... Запис има със сигурност. Значи... Провеждат се срещи, в които може да има запис, в които може да няма запис. Добре, може да има памет на запис. Руснаците имат запис, а българите не са допуснати на среща. Става въпрос за медия, не става въпрос за официален запис. Има и друга странност между другото, че... На среща при български президент, руските медии са допуснати и руски запис има, а български няма. Ние къде се води тази среща? Кой определя кой да влезе, кой не? Аз мислих, че България... Причината, според мен, е доста... Тя сигурно и тя е някаква чудесна и прекрасна. Добре, спираме се. Чудесен става забранена дума от тук нататък в този разговор и продължаваме напред. Кажете за реакцията. Трябваше ли да има наистина по-сериозен реципрочен отговор, каза Георги Харизанов, нямаше. Трябваше ли да има реципрочен и как би трябвало да изглежда той? Колкото и вие да не смятате, че има проблем. Все пак дигна се много шум в обществото. Много хора коментират тона на руския патриарх Кирил. Вижте, във всяко положение реципрочният отговор би следвало да го даде президента. От изявлението, което беше направено от президентството, изглежда, че има реципрочен отговор. Изявлението от президентството беше: България благодари и уважава саможертвата на всеки чужд войник, пролял кръвта си за свободата на България. Даже беше казано още по-чудесно. По-нормално това. Събраних на тази дума, очевидно няма значение. Но във всяко положение реципрочният отговор не може и не трябва да бъде в стил Валери Симеонов. Така, защо? Какво ще кажете обаче за стила Валери Симеонов, господин Харизанов? Чудесен стил. Чудесен, да. Казвате. Второразрядно, съветско, ченге.
И цигара на митрополит. Само фактология. Факти ли са това? Разбира се. Господин Симеонов, даже мисля, че господин Симеонов след случая с госпожа Ска Келер, където пак беше прав, се е научил да е една идея по-дипломатичен. Това ви звучи по-дипломатично, да. От да намажем ските на госпожа Скелер, да камионетката, къпа коле, персона да. На Онград. Аз там не бях съгласен единствено с камионетката. Но иначе мисля, че има някакъв напредък и господин Симеонов се научи да бъде по-дипломатичен и да се придържа само към факта. В случая с Ска Келер, веднага след това имахме позиция обаче на българското правителство. Тук не само, че нямаме позиция, имаме мълчание. Как да си го обясним в този случай? С това, че вице-премиера се научил да борави само с фактологията и да е една идея по-малко емоционален, което работи в негова полза. Господин Колев. Има една хубава латинска сентенция, която казва, че позволеното на Юпитер не е позволено на бика. Според мен, нали, това изказване на тип Валери Симеонов може да звучи добре на улицата от редови русофоб, но в устата на един вице-премиер меко казано не подходящо. Дали е истина това, което е казал? Има ли значение в случая? То, е обидно. Или към сентенцията? Защото той цитира доклад на Федералната митническа служба на Руската федерация, казва самия той в друго интервю от 96-та година. Там били описани тези неща. Не съм чела този доклад, не знам. Вижте, аз не съм го чел. Аз също съм чел, но не виждам кое е обидната квалификация. Второразрядно, ако е бил първоразрядно, още е щял някъде значи, да послужбите. Когато наричаш... Внасяли цигари, внасяли. Когато наричаш по този начин главата на Руската православна църква, която за разлика от българската има значително повече влияние в страната си. В нейната страна. Да, защото хората много... А тя, съжаление, и България продължава да има. Това няма значение. Има огромно случая... значение, защото отидахме на Селенски събор. Мога ли да кажа? Да. Благодаря. В случая ти нанасяш удар между така, отношенията на две нации. Не става въпрос за две страни, става въпрос за две нации. Той не е външен министър и в този смисъл може да си позволи това, което един външен министър и дипломат не може да си позволи. Нали, той може да си позволи да говори по друг начин, именно функцията си на духовен водач на руското православие. Правейки този ход, ти де-факто нанасеш удар върху, не върху междудържавните отношения, а върху националните отношения между две нации, които искаме или не искаме, едни искат, други не искат, са близки и като религия и като история в много отношения. Искате и това, и според мен това е недопустимо. Защо ти трябва да си правиш врагове? С македонците бяхме врагове, с сърбите, с гърците, с кой ли не. Не виждам основание за това. Няма как да мълчиш при такава провокация. Сега, аз искам обаче... В случая няма провокация. Да, пренаписва се историята. Да, очевидно е. Не се пренаписва от никой. Сигурно. Очевидно в продължение на години. Вземете просто речите на Плевнели по времето на неговия мандат. Не дейте да твърдите, че Плевнелев е забравил за Русия и за руския народ, защото това не е вярно, моля ви. Сега, прежде господин Колев... Може да попитате и хората, аз лично съм го правил. Малко сменям фокуса с нещо, което от вчера много се коментира. У нас искате ли да видим как думите на руския патриарх, на българския вицепремиер отекват в Русия? Сега ще видим части от едно от най-гледаните телевизионни предавания в Русия. Вижте за какво става въпрос. В Русия едно от най-популярните политически предавания вечер посвети ефира си на темата защо България забрави руската кръв. По време на предаването българските управляващи са определени като предатели и негодници, а българският президент като човек в кавички продал своята вяра и своя народ. Проблемът е, че властите в България са предатели и негодници и са забравили кой ги е освободил. Какви са тези хора? Какъв е този човек в кавички, който е предал своята вяра и своят народ и се е продал на божеството на Судомите?
Семен Багдасаров, от когото идват обидните квалификации, е бивш депутат от Руската дума и директор на Центъра за изучаване на страните от Близкия изток и Централна Азия. От Българското външно министерство заявиха за нова, цитирам, МВНР няма да пада на нивото на тези абсурдни и провокативни изказвания в шоу-програми, чиято цел очевидно е да предизвикат институционална реакция. На този фон руски свещеници бяха и по-крайни в изказванията си. Президентът е принуден да говори това, което му диктуват политическите шефове и финансовите му спонсори. Той представлява обект на манипулация от Запада. Мисля, че скоро президентът на България ще се срамува от думите си. И благодаря на нашия патриарх, който, както подобава като баща на нацията, направи недвусмислен намек за погрешността на възгледите му. Това е просто страх. Ако Радев беше казал за Русия, той щеше да престане да бъде президент на България. Това е елементарна зависимост на господарите, които са го поставили там. Днес вижте, длъжностни лица на треторазредна европейска страна не могат да си позволят да кажат истината за Русия, за руснаците. В угода на външна сила са длъжни да говорят някакви абсурдни неща за отделни народи, участвали в освобождението на България. Ами това е властите в България, наречени предатели и негодници, президентът човек в кавички, България треторазредна европейска страна. Не, не е това, защото президент Радев не е казвал нищо такова, каквото тези самопрозвуци и се защитени. Да, аз казах част от определенията в именно тези в това, медийни изяви на различни. Именно в това предаване, част от което излучихте, което е добре, се говори, че патриарх Кирил или офицер Гундяев е втория външен министър на Русия и той работи като втори външен министър на Русия неофициално, бидейки глава на църквата и че това е неговата функция при неговите международни посещения. Тоест, освен своята лична позиция, той в много голяма степен показва отношението. Колкото до президента Радев, той не е казвал нищо такова, няма нищо вярно в това, което тези хора казват, че той не е споменал Русия. И тук има два основни акцента. Първият е, че когато президента Радев, който на отчета за първата си година в президентството спомена Русия няколко пъти в Европа един или два, хубаво е да види какво е отношението към него. И второто е, искам да използвам ефира тук, да уверя тези люде, че хибридната операция, с която да ни представят президента Радев като някакъв супер прозападен човек, няма да мине. А ли стои според вас за всичко и това? И това в коментарите, очевидно. Господин Колев, някакъв зловещ напън да бъде представен Радев. Господин Колев, чудесно се усмихва в този момент. Политик. Нека този път да бъде прекрасно. При виждане тук на плана клин, хибридни и така нататък, меко казано не е сериозно. Но в същото предаване, между другото, малко след този господин, невнятен господин, нека да го наречем, има един друг човек, който казва не така. И искате да отблъснете всички наши близки страни, нали, едва ли не ние да не сме самодостатъчни, всички наши братски страни, така едва ли не да ги зорлим, да ги удритне. Получавам се. До някъде, да. Вижте, тук има два пласта. Говоря за невнятния господин. Едно изречение и приключваме. Смесването на миналото с настоящето. Той каза, ама защо вие сте в компанията на нашите врагове, там при бандитите и така нататък. Да същи господин може да му каже, добре, ами, когато ние бяхме сами в гората, когато ни натиснаха, каза, или НАТО, или ЕС, избирай си, нали, вие къде бяхте? Ами, вие се занимахте със себе си, вие бяхте слаби, никакви, никой не може нищо да ни помогне. Сега да ви питате, защо ние сме избрали другите? Ами, кой да избере? Първо, НАТО и ЕС не са ни натискали, ние сме направили изключително правилен исторически избор да се присъединим към тези два съюза. И всеки, който злослови по адрес на България, ще получи абсолютно същото отношение, каквото получи и този господин. Да, ЕС беше нашият избор, виж, за НАТО. Чудесен избор. Ни го плъзнаха за всеки случай. Още един чудесен както, избор. Това не беше избор, разбира се, но добре. Както и да. Благодаря ви. Надявам се, че сме помогнали и на нашите зрители да се ориентират в тази толкова сложна обстановка, която се създаде през последната седмица. Благодаря ви, а ние продължаваме.